И здравейте хора, днес съм с Максата и Ретап. Кажете нещо. И сега ще играем Hide and Seekers. И както виждате, аз съм Хайдърс. И брат ми е Хайдърс. А Максата е Seekers. Макс, говори ти нещо. Окей, чакай. Добре, че имам Optifine и имам карта, мога да видя къде сте. И както виждате, Максата има карта и Optifine. И така сега е много гадно. И това е хак. Не е хак. Optifine Optifine е хак. не. Смотри. Optifine е мод, а не хак. Нали знаеш така пак може да. И както виждате, сега съм Seekers. И да ти кажа ли какъв е брат ми? Чест? Да. Търси чест? Окей. Се Какво е да? виждам името. Здрасти. Ще търси... Не е тук, видях. Ще ни пие. Няма право ръкове. Като си в сградите, ти си в вътрешния кръг, аз ще в външния. Не, ти си във вътрешния. Окей. Намерих? Намери ли го? Не, намерих някаква туфичка. Те ще го... На мен ми върви с 5 FPS. Бах ти малко. На тебе с колко FPS ти? За мен Да, на мен е с 5. F3. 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 Вече 6 FPS. 500. Ехе. На мен къде? На тебе гладко ли ти върви? Трябва да гледам бора. А на мен ми забива, защото аз снимам. Айде да почнем на друга игра. Само да го намери. Ще ни избега. Къде? Там някъде видя. Сега си сменил или нещо напред. Сменил си е местото са. Свързите супер силата. Какво време слуша твоя 2 секунди обри? Знам къде е. Включи си Optifine. Какво? Включи си Optifine и разгледай.
беше до тебе! Къде? До тебе! Аз бех до тебе, ама... Макс, той беше до тебе! Ама на теб ти показваше Вентислав 156 и не ме виждаше, защото на мен ми беше така... Аре на трета! На мен така ми беше магийката, сори, ама такова. Фут такова, И сега ще играем още една игра. фут такова, фут такова. А иначе, кой го познава такова? Клип. Супер, де. Макс. Та-да! Няма да си пари. Аз съм за табелката. Ей! Супер! Ти то мап го знаеш, Макс, нали? Не съм го видял още. Не знам. Какво да направя? Аз го виждам. Боби, аз съм малкият Боби. Аз го виждам. Аз те виждам. А? Поглед ни е нагоре. Виждам там. Мира, аз те виждам. Мина точно покрай мене. Не се връщай. Не. Няма да ходиш на там. Не, моля ти се, не. Защо? О, вече знам кой да търси къде. Той е кактус! Макс търси кактус! Окей, също. Той беше при кактусовата планина. Е там при кактусите. Окей. Виждам го заради това ми мъгна. Аз го следя. Добре. Айде. Как да ви кажа, не знам си. Той стана невидим. Ти горе ли си? Ало? Браво. Защо ми звъните? Окей, дигам. Ало? Ало, снимам видеоклип. Иска ли играм? Сега снимам. Да играме камера петър. Да пръстим На това на Джота Крафт. Ясно да знаеш. Ама ние сега свършихме, аре идвай. Ние свършихме и клипа след малко свърша. Не влизайте никъде. Елате за снимам. Искам да завърши клипа с мен, брат. Ама елате? Не, чакай ми заради манта. То след 30 секунди свършва клипа. Аз го спирам след 30 секунди.